Праша! Да. Там има къща. Айде да отиваме. Добре. Намерих кирка. Взех кирката, Прашчо. Добре. Аз отивам се качвам на клипър. Елайте. Добре. Аз се щупих. Ела, ма спасиш. Идвам. Миу. Готово. Прахте, сега идвай с мен. Не, стана нощ. Стана ден. Не, стана нощ. Какво да правим? Да отиваме към къщичката. Добре. Лягаме да спим, айде. Ляга! Да спиш! Праша! Атакуват! Не, аз умрях. Стана ден. Сега ще те спася. Спасихте, съживихте. А какво ще стане, ако запаля това? Не, нямаме запалка. Имали сме домашен любимец. Ще крафна запалка. Прашчо, направих запалка, отивам го запаля. Така, запалваме го. Не. Ама аз го дръпвам върху него и трябва да го сложа. Трябва да го запаля. Не, ще се сревем. Ела с мен, бе. Той изхвърча. Стана нощ, о, не. Не.